Здравейте! Намалиха ми пенсията от 170 на 120. Ами спрямо годините трудов стаж ми се полагат 170, но понеже ги съда, и те ми пратиха ето това писмо, преразглеждат ми всичко и ми смъкват на 120 лева. Това ми е първото решение. Ами от 153 ми вдигат на 170 и сега трябваше да получа 210. Аз ще получа 160. Плюс нали коледните. 120 пенсии плюс 40 лева коледни. Аз от притеснение ми треперят ръцете. Много съм притеснителна. Какво се притеснявате? Така, вау! Охо! Ох, като малките деца съм. По принцип, знаете, че явно винаги ще се играш. Да, да. Супер, ще може да някой ретенци. Има, да, има на кой. Едно момиченце ще ми идва на гости за Коледа и Нова година и ще бъде страхотен подарък. На един мой познат, нали, дъщеря му ще дойде с него да изкара Нова година. Тя на детска градина ходи, перфектно. Точно за нея. Много се радвам. И ние много се радваме, че поне малка част. Да, това ми е може сме част от това много нещо. Голяма изненада. Всичко, да. Друго е, всичко друго е оправимо, но да сме здрави. Да. И вие да сте здрава. Ами, живота така се случи. Здрава права, не е смисъл. Куцах, но не ми личеше толкова, но в един момент, ето, какво се случва. Тъй като това е първото ми всъщност посещение като доброволец, усещането е, как да кажа, със смесени чувства съм, защото наистина виждам, че в България и не само в България, навсякъде няма само щастие и хубави неща, случват си и лоши неща понякога. И особено по празниците е много важно да се помага на хората, когато е трудно. И смятам, че това е едно от най-хубавите неща, които можем да направим ние, особено по празниците и като такъв свят празник като Коледа и Великден. Отново за мен доброволците са големите герои в тази кампания. Ние само сме, може би, предвестниците и хората с пликовете, като едно време в древността, които са носили добрите новини. Но основната част от тази кампания са доброволците. Поклон пред тях, поклон пред цялата кауза и това, че всеки един го прави с огромна любов. Защото това, което виждам във видеята, докато всички опаковат, те са просто щастливи. И нека тази кампания продължава да пръска щастие и позитивизъм.